Очаквам победа и да стигнем до полуфинал, което е нашата цел. Утре. Друг избор за този матч няма. Именно Черноморе нанесе първата загуба на ЦСКА проти няма шампионата. Да, така беше. Черноморе един от добрите отбори в България. Виждате, в първата половина на таблицата стига четвърт финал за купата. Така че ние ще подходим максимално сериозно, както всеки матч до сега. И към всеки противник уважаваме отбора на Черноморе. В първият матч Стефан Генов успя да ви излъжи, може би по някакъв начин. Сега ще се надлизате ли пак с него? Излизаме да играем. Разбира се, ще видим кой как ще подходи в конкретния матч, защото знаете, че това е по-особен матч за купата. Искрено се надявам ние да излезем победители. Терена при съставените ли? Не. Всички са на. Само Платини е контузен. Той ще бъде ли готов за матч с Етикс евентуално? Как говори възстановяването? Ми вече тренира индивидуално, тича индивидуално работи с топка. Още е под въпрос. Доста лош беше терена във Варна, сега ще играете на националния стадион. Това предимство ли е за отбора на ЦСКА? Надявам се да е предимство. Да, във Варна беше изключително лош терен, а тук играме на хубав терен. Но казах не веднъж, ние се стремим да играме футбол, да си подаваме топката, така че за нас този терен е предимство. Смятате ли за истина приказките на хора от Черноморе, че този матч не ги интересува, първенството най-вече за тях е приоритет? Не ме интересува Черноморе. Важно е ние. Как бихте коментирали втори гол на Спас Делефон този ден? Чисто се сада в какъв момент? Да, видя се, че се сада, но според мен, за да не отсъди тази сада, страничният рефер не е видял, че Килиан Шеридан играе с гола. Тоест, според мен, неговото обяснение е такова, че директно топката отива при Делефон. Аз така си обяснявам нещата. Иначе нормално, че ако видиш, ще дигне за сада. А вие как бихте коментирали дуспата срещу Нелса? Минава ли през главата продължения, евентуални дуспи? Ми мач за купата, всичко е възможно да се случи. Да се върнем пак на матч с Ливен. Започнахте с една схема, бързо си решихте обаче матч, след това сменихте схемата на игра. Пробвате някакви варианти за предстоящия матч в Черноморе или просто така се наложи? Не, така се наложи. В единия матч не мислиме за следващия. Сега имаме матч в Черноморе и мислиме само за него. Само това ни интересува. Преди малко се видяхте с собственика Митко Борисов, какво ви каза, той може ли да дойде да се види с отбора? Когато трябва, той идва. Също не е изявил желание. Той беше тук, както и всеки ден идва, наблюдава ремонтите, които се извършват. Близо е до отбора. Имаме неговата подкрепа. Всичко, което трябва, се опитва да правят. Ако не тайна, какво си говорихте, защото ви дръпна на страна? Тайна, защото ме дръпна на страна. Предвид загубата във Варна, очаква се отново Черноморе да се надлъгва с вас. Ще успее ли обаче ЦСКА да надиграе този път моряците? Ми ще видим утре в 8 часа вечерта, надявам се. Сега да ви отговоря конкретно на този въпрос. Ще играме матч, всеки излиза със свои тактически виждания за матча. Така че, матч. Имате ли нон все пак за матча в неделя? Не, само утрешния матч ме интересува. Като мине той, тогава ще мислим за матча в неделя. Онзи ден и Тошко Янчев спомена, че купата на България е спасението на сезона наистина. Това е трофея, който може да бъде спечелен. Какво ще кажете на футболистите преди мача утре? В ЦСКА винаги трофеите са важни. Гонят се двата трофея. При създалата се ситуация наистина купата на България е реалният вариант. Ние ще се борим за купата на България и за победа във всеки матч от шампионатните. Не сме се отказали да побеждаваме всеки матч. Нищо, че Литвих се толкова точки пред нас. След матча във Варна имаше доста емоционални изказвания на вашите футболисти, че в този матч за купата ще си върнете, ще ги смачкате. Трябва ли да си дава връх на емоциите или трябва да се подходи с хладен разум към утрешния двубой? Точно в този матч не трябва да се подхожда емоционално. Така смятам аз и това ще се опитам да им втопя в главите, че този матч не трябва да се подхожда емоционално, трябва да се подхожда спокойно, с изчистена глава, да се мисли постоянно позитивно. И резултатите неминуемо ще дойдат. Да говорим ли пак за мотивация? Много често в България се говори за мотивация. Аз казах не веднъж, че щом играеш в водещ в ЦСКА, няма какво да се говори. Всеки матч ще играе за победа тук. Това вече са го осъзнали повечето футболисти. Повтарям им го не веднъж. Единия матч излизаш, биеш и идва следващия, друга седмица, когато пак трябва да биеш. Не можеш да кажеш, че ще отидеш да паднеш. Това е. В големите отбори трябва да биеш всяка седмица. И колкото по-бързо свикнеш с тия реалности,
ще растеш пуп нагоре.